плаж? Плажа е Резово, най-южната точка на България. До сега никога не е имало плаж там. Скоро ще има. Много чист, много приятен, много спокоен плаж, където хората дойдат и да си починат, наистински. Там местото, самото място е диво. Като карам към плажа, от всякъде, ако сте обърнали внимание, като ходите надолу, забележете, че никъде няма засяти ниви. Всичко е поляни и гори. Там усещането е невероятно. Коне, полудиви коне в поляните. Просто се пренасяш от урбанизма, от някакъв град сив, се пренасяш в цветовете, в цветното, в цялото нещо. Уникално е. Много ще бъде яко. След участията в реалити шоу, в такива програми, се лепна един етикет на човек, който много обича нощния живот. Доколкото разбирам, там едва ли ще има такъв или греша? Нощния живот и го обичам, да продължавам да го обичам. Ако, да речем, приятели мои дойдат на гости, най-вероятно с тях ще излизам. Няма как. Просто лятото тук на валиците в Бургас и по Черноморието. Но ще гледам да прекарвам колкото може повече на плажа си, където ще ми е приятно с приятели и наистина малко ще страня вече от нощния живот, по-най-вече Слънчев бряг, който просто стана там студентски град. А студентски град така ли, че никой не съм ходил. В София като тя, никой не ходил в студентски град, ходя в центъра на София, където да компариасвам с приятели. Както и за мен е вече Слънчев бряг стана студентски град. И не ми е приятно вече там. Едно и също нещо в продължение на 10 години. Дори срещаме ние същи хора, които си казваме едно и също нещо. Капели, разни кученца, които нали, малко ми идват, много Парис Хилтън ми идват. Бургас. Няма как да не го обичам, защото си е мой роден град, но в момента той е спрял и е с около 10 на 15 години назад. Вижда се някакво раздвижване, което да речем ще усети след около 10 на години. Това, което в момента се прави, ще усети хората след 10 години. Надявам се този град да се развива все повече и повече. И за мен беше срамно преди година, приятелка ми се обажда от Слънчев бряг и ми казва, дай да ме водиш на кино в Бургас. И аз почвам да търся и няма кино в Бургас. Доскоро нямаше мол. Хепи най-накрая направиха в Бургас. И примери още много. Не знам менталитета на какво се дължи, макар че да сме отворени хора в Бургас. Тоест морето, има въздух, има около нас. Няма как да сме някакви затворени натиснати хора. Но просто завистта може би повече идва там. Стремежа да се покаже, че ти си по-от другия. Някакви такива странни неща, които за мен ме изгониха от самия град. Освен, че пътувам извън страната постоянно, петък, събота, неделя, аз съм извън града. Дори имам приятел, който той каза, за мен ще е постижение
ако успее да задържа уикенда в Бургас. Просто няма какво да ме задържи тук. Напоследък, нали, сега почнаха да се отварят нови заведения, последната година, нали, няколко нови заведения се отваряха, които са така доста стилни, привличат хора, но и пак там чувам побоища, нещо, което не виждам хора, които се отидат да се забавляват, защо се бият. Откъде е тази агресия? Някакви странни работи, както каза Росен Петров, Бургас е един малко странен град. Купона на юг ли е? Купона определено е на юг и все по-южен става Купона. В определен, значи тези, които израснахме с демокрацията последните 20 години, това сме хората на около 3-40 години, ние вече сме се уморили от нощен живот. Аз съм 20 години на пистата и почти няма какво да ме очуди вече в нощния живот на столицата, дори и на Черноморието. Говори се усилено за този проект за квадрат Силистар 14, където може да се добива, разработват добиви на нефт. Вашето отношение по този въпрос? Прогресът не може да се спре, ако наистина има там нещо, което трябва да се извлече от природата, най-вероятно ще се случи. Въпросът тук е държавническото мислене, дали това струва толкова, колкото би навредило на тези, които живеят и поминаха име като почти от рибарите, тези, които имат малки хотелчета, къщите, апартаменти, са си направили къщите, стаи за гости и спът в гаражите си, когато има хора. Дали това отговаря на цената, която трябва да се плати, за да се разработват тези находища. Така че правителството според мен трябва да ограничи достъпа на такава техника и такива разработки в този район. Има достатъчно места, където видяхме пораженията. Слънчев бряг пак ще спомена, защото там просто е някакъв бетонен над. Та безмислица абсолютно, която всички говориха, това ще стане като в Испания. И всеки си вика, да, ще стане. Как ще стане? Няма да стане, защото ние сме в България, няма как да стане. Сами виждате, че стане най-скоро време до 5-6 години ще почне да събарят хотели. Даже вече чувам, че тези, които са продадените хотели, най-вероятно ще бъдат съборени, се освободят места, площи, ще ги направят по съвсем друг начин. Ние нищо няма да измислим, това не могат да разберат. Абсолютно нищо няма да измислим. Ние просто трябва да донесем добрите практики, както се казва в неправителствени организации, добрата практика да я приложим в нашето си село. Нищо повече. Това. Една добра практика от последното ви пътуване в Рим, която ще приложите и на плажа. Една добра практика в последното ми пътуване в Рим и една още по-добра от последното ми пътуване в Ферензе, както му казвате, и Болония. Там всички таксита са задължени от общината да са хибриди. Тоест общината е решила проблема с таксита там. В Рим, това е един космополитен град, в който е събран цял свят, особено по Велик ден. Но там така е организирано движението, че няма трафик. В един многомилионен град да няма трафик, да няма задръстване, свободно се предвижваш. И най-странното, което е за всички българи, се отнася, както и за мен, разбира се. Всички българи, като отидем навън, да е било в Лондон, било в Рим, и в Париж съм бил, къде не съм бил, обиколил съм почти цяла Европа, всички съвсем нормално се возим на рейс, на метро. А в България, като се приберем, никой не се качва на метро и на рейс. Най-големите газари смени. Как така ще ме видят, се кача в метро, включително и аз. Макар че съвсем наскоро една приятелка пътува с влак и ми каза, че влака е супер чисто, дори има интернет. Тя ми вика, аз съм сама с 3 жени в купе с пален вагон, имам си интернет, имам си ток и ми е много хубаво. И по-малко виждам, че тези неща навлизат и добрите практики се надявам да стават все повече и повече от тази държава. И последен въпрос, какво е любовта? Любовта съм го казвал нееднократно. Това е да прощаваш на някого повече, отколкото той заслужава. И любовта
е нещо, което кара хората да оглупяват и да правят непривични за себе си неща. Но с времето, както моето време е минало, тук са децата на любовта по на 20 години, които са, осъзнаваш, че има много по-важни неща от любовта. Така че успех на всички да достигна до това, което съм стигнал аз. Неминуемо ще се случи.